Ние сме щастливи, че успяхме, въпреки многото трудности, с които се сблъскахме през този период, да реализираме дейностите, които бяхме планирали, а именно да извървим пътя в осигуряване на хармонично съжителство между хората и природата в Странджа, като това беше всъщност и пътя, който България трябва да извърви, ако иска да обяви своя първи съвременен биосферен парк в лицето на Странджа. Започнахме с създаването на задължителните бази данни, които са необходим инструмент, за да кандидатстваме и да представим номинацията на Странджа пред ЮНЕСКО. Привлякохме ГИС експерти по биоразнообразие, които изследваха територията. Събраната информация ще ни послужи както за създаване на добри бази данни, които да могат да се ползват и от дирекцията на парка, която работи на тази територия, и от бъдещия биосферен парк. Много важна част беше работата с местните хора и с местните институции и тази обучителна програма, която реализирахме заедно. В рамките на проекта направихме 9 обучения. Нашия норвежки партньор учи местните хора как да правят шоколадови бомбони с вкус на Странджа, как да правят сапуни, кремчета, като използват различни природни материали, екстракти, как да подобрим гостоприемството. Странджанските къщи са много гостоприемни, но винаги има какво да се желае и какво може да се добави, така че продуктът да бъде по-атрактивен. Други важни обучения бяха тези с земеделците, за това как да се възползват и да печелят от това, че са в Натура 2000 зона, примерно, да ползват компенсации.